И знаеш ли какво значи? Ще си Да направим велик зеленчуков купон! Диги шум, време дойде, събудихме се, надигаме се. Да, ела на парти, ще бъдем сладки като десерт. Какво се случва тук? Зеленчуците оживяха! Ей, гледай кой дойде в града. Купи игри, носи ми. Забавно е, нали? Ще бъде партито чак до зори. Да, това е страхотен купон, страхотен купон. С нас ще е вкусно и полезно. Купаш само най-доброто, стур зеленчуков купон. Страхотен купон, зеленчуков купон. За това първо трябва да се упражнявам. Ти ли са живи зеленчуците? Не беше нарочно. Развали магията. Да, но не и без пръчката ми. Спокойно, моята е у мен. Не става ни се шанс На менюто сме акцент. да видя твоята